Добро утро, дечки. Добро в телефонов влог. Ок, вие първ влог, после не съм колко време, значи нямам влога на много време. Али днеска решва нека да направим един влог, малко да се позайбаваме вон. Така да, днеска е школски ден, т.е. вторник, поради това, че вчера не се учеше. Сега моментално 7.50 тук негде. В 8.05 имам час, така да ми сега си направим на кафе, имам на час. Няма да го снимам този процес, мислам, кьом се измивам, се средам, вода той едно кафенце и имам на час. Няма да го снимам то, поради това, че всеки влог го има, той е някакво досадно и така да. Оп, евен на сред, моментално сме на час овде, ще гледате. Мутирам съм, изгаса на камера, он се изборува тука. И аз слушам, сега за сега, то е в главно, кафен си имам, си пием. Планирам сега да снимам некое видео, мислам да снимам, да едитирам некое видео. Пред това ще имам няколко снимани, али ке видам. Ке видам в главно или там не е добра. Не знам, ке видам. Ще лаки да ми пусти видео да едитирам, ама нещо не снимал така да. Нищо, ке се слушаме по-късно. Се съм бързо секо, оставлям то на дешборд. Дечки. Завърши 3 часа, сега има отмор. Отмор мислям. 10.20, сега е 9.58, тук негде. Пощо 9.55 без часот. Сапнува нещо. Така да искрено не знам що да апнам. Кивиам. Коста ми щърче. Пишете в коментар дали да аманам на кец. Да ми има солаки 2 яйца. Цар. Така да не знам искрено кивиам. Ей, запретете ми на инстаграм, беше очекате. Значи запретете и инстаграм. Привремен кивиам ин, че искрено що да апнам. Не знам. Размислям, ако има некои... Ако ми текне нещо, киви се явам. Та-дам! Най-акта ствар на светът. Као ще ви кажа, в и дома тръгнам на Гайлаки. Имаме некои работички до град, вода това, ке видите във влогот. Нищо, сега замах камерата, няма забрай, така да ке се слушнем. Кути и по обичай го чекме гумнарот да излезе. Здраво, от нас. Що ке изявиш ти? Здраво, аз ще изявам беме до банката, джабе беме. Да. Нещо парата не ни стигнали. Само се запалим от джешко. Само име до... Трябваме до Нептун или до... Мисля да, до Нептун или до Техномаркет да си найме веб-камера. Да, и да разбърки, да разгледаме, споделаме заради това, що знаете каква дверки прави. Значи знаете каква дверки прави. Да, най-новият, най-якият компютър. Най-якият. В цяла Македония. 90,000 кеш. A few moments later. Парто от банката. Дърван. Камера. Дърван, нищо работа. А за компютър? Нищо не найдем. За компютър после ки вият и... Просто трябва да се остава това име и така. Да, така да пита за дверот. Знаеш ковки му го направим? Значи то е нереално, не, мабет не се прави. Само да се молим да ни дозволят отцетък на делове на рати. Да, на рати. Пощо не дозволят на рати? На делове на рати, отяк не дозволят нищо работа. И съвсем е по-слаб, пак и кочет стримовте, що да правиш? Не, не взимам, Nintendo ти взимам. Да, таман, от Nintendo ки стримаме, ки се обацаме това. Со телефон от лайв преко Dual Recorder, има Dual Recorder Live. И ки го наместим, ки го фиксираме, кути той е мой професор. Сите пушки, че я скримвал камерата, върта, царе. И ки я наместим. Така направи това един по физичка. Рокам! Дечки, тук е крал ти нови влог, меся со кавенце. Тук е крал ти нови влог, знам, ово беше малко еднака по-досъден ден, по-краток влог. Али ом е еднака първ влог, де или после дълго време, плюс онлайн часове на глупости. Това в много слабоно време. Али от утре ке почвам да снимам нови влогови, по-интересни, ке правам по-яки работи во них. Така да, тоя то сега, вънарно видео, следете ме на инстаграм, лайкате го видеото, обовезно, събсвенете се на канал. Ако сега те по-яки ваки влогче, значи ще кажа какво бе еднака по-краток и по-досъден влог, али во едни дни, значи ке правам много по-интересни видеа за влогове. Може ке правим некоя храна, ке правим нещо, значи ке пробуваме, ке правим, ке пустиме, така да уживайте и се гледам вънарно видео. Иначе да, преска от последно кой ви се е, то беше пред да излезам, излегов, онака изколирал за мен, не снимав нищо, така да, то е то. Се гледаме, дечки, в новото видео. Поздрав!